Здравейте с новия епизод на Inglourious Kunz. Миг преди или може би след като съм избил целия екип, понеже подготовката беше много значима. Както и да не ви занимавам с глупости, терминаторско ми е. Днес ще си говорим за последния терминатор, за слабичкия четвърти преди него, за мега слабия трети преди него и за най-яките два първите естествено класическите филми на Джеймс Кемерън. Тук сме с... Ще си спестя прилагателните Skynet Jerkoff Димитър Дринов, Homogunicus Иванов, Talk to the Hand, да, TX Bullshit-а и прекрасното ново попълнение, не сте я виждали, това е русата Сара Конър, или както някой в живия живот е познават като... Сара Конър, защото всички са руси, нали? Не, бе, като госпожа Дринова, но няма значение. Да, започва Inglourious Kunz. Значи пак казвам, пак питам по-точно. Гледахте ли последния Терминатор 5 Genesis? Ма той има нов ли? Има нов, да. Фак. За съжаление. Аз го гледах и не знаех, че това също е Терминатор. Мисля, аз го гледах нещо... два пъти. Защо? Защото някой трябва да се жертва за тима. Някой трябва да, да го е гледал поне два пъти, да е вникнал в дълбочина. Защото като го гледах само веднъж, ходих в една телевизия да говоря в канал 3 в моето предаване. И се изложих като пъм. Няма да казвам как обаче, защото после ще ми се смеят. Къпел, обърках се, докато говорих за финала, исках да бях толкова възмутен от вкарването на момента с машината на времето в гаража, че така представих нещата, че едва ли не тяхната мисия накрая не е да взриват Skynet, а да взриват тъпата машина на времето. Но пак е ужасен момент, защото не знаят как работи човек. Той се върна от времето с познания. Арнот има квантова механика в главата, всякакви, нали, всякакви познания за Вселената. Джон Конър идва още от по-напред и не знае как да работи голямата машина на времето. Копале, това е малумно. Ще ми кажеш, че филмът е тъпа. Не, между другото, Терминатора на Арни може да идва по-напред от времето от Джон Конър, да, защото не знае. Let me stop you both right there. Весела, хареса ли ти откровено? Като изключиш, че някакви тъпаци ти говореха по време на филма, откровено хареса ли ти филма? Ми, не особено. Аз, между другото, като нова исках да попитам, вие за спойлери да, по някакъв начин пазите всичко, ли? Окей, да. Всичко окей, да. Може да кажеш, че Кайл Рийс умира. Направо. Ако Кайл Рийс умираше, ще да е малко по-добър филм. Аз срещам за един, дето Кайл Рийс умря в него и беше супер. Мен лично не ми хареса особено. Да. Не ти хареса особено. Еми, не особено. Нали може да си свали очилата вече? Между другото, точно това ще я ти кажа, че не си че вече е време вече да... Вече не презареждаш не ми хареса и след това се опитах, понеже вие така мило сте ме поканили, се опитах да измисля нещо хубаво, което да кажа. Има много дребни хубави неща, които мога да кажа за този филм, но не ми хареса. Значи, не е умишлено да го плюеш, но... Какво ти идва на сърце и трябва да си обективен, защото все пак това е филм от франчайза Терминатор. Мен ме притесня, че всички ще го нахранят. Много. Аз... Не всички. Няма да го храня. В смисъл, няма казвам, това е безумен филм и така нататък. Не ми хареса. Но от гледна точка на това, че ми оправда очакванията, аз очаквах да не ми хареса. Което е един значи вид, успех. Което е окей, да. Да, при мен е даже по-добре. Аз очаквах да ми хареса много по... Мисля, че ще е по-зле, наистина. Ама това не го прави много добре, да. Не, никак. Не, Терминатор е от филмите, които ако си оставиш мозъка вкъщи, този конкретно, не старите, естествено, като си оставиш мозъка вкъщи, аз втория път, като го гледах, знаех каква тъпотия ще гледам. И се бях така, на автопилот, бях изключил всеки мозъчни функции. И докато го гледам, passable action, малумен, пуканки, нали, друг път сме давали окей на филми, които са чисто entertainment качество, както казва Влади. И... Pure fucking quality. Окей, ако си изключил мозъка, става. Обаче в момента, в който почнеш да помислиш малко или да сравниш, не дай си Боже, с старите, и то филм умира, ама не знам по-бързо от кола мир, от хора по време на Judgment Day в центъра на Лос-Анджелес. Хората ще кажат, това е безмозъчен екшен и са прави. Ама не е вярно. А смисъл, защо? Не е така, според мен не е вярно това, че ако си зарежеш мозъка, не ще е малко той по-добре. Той винаги е без мозък. Защото... Да, Весто обаче то... беше там. Той, че... да. Въпросът е, че в този филм са направили някакви абсурдни за франчайза опити да обяснят някакви неща.
да, които, да рестартират. Които не се получават, ма въобще. И аз по принцип винаги съм за EA, тук се опитва да го направят малко по-интелигентно, но в случая не работи по никакъв начин. А, едва по никакъв. По никакъв начин. Не, не, знаеш, аз едва ви различавам. Най-тъпно, че докато имаш такъв безмолъчен екшен, ти знаеш, че този филм не е много як и си гледаш такъв е ентертеймент. Последния половин час дори ми е скучен. Скучен е, бе. Виж, което е такова, как мога ти е скучен терминатор? Ми беше ентертейнинг, ми беше в началото, когато, да, нали, плюс тия копираните сцени, където пресъздадените сцени, това беше хубаво. Защо е хубаво? Защото примерно ми напомнят на старите филми или защото са добре режисирани. Не, то беше някаква индикация, те ще опитат да наистина да преработят нещата. Да направят един завършване в бъдещето 2-1, нали? Смисъл, някакъв успореден таймлайн да развият. Това звучеше много обещаващо в началото. Те бяха казали, че сценария всъщност е много оригинален от тази гледна точка. Обаче се оплетоха. А какво, да, точно това, те какво получихме? Ние получихме 16 таймлайна, естествено, да, не са 16, обаче... Това като стори, аз съм по-скоро окей за опита, обаче опита като финал е кошмарен, така че по-скоро съм, да. Значи до първата половина, където има намесени някакви неща, аз съм окей, нали, ентертейн. След това идва момента с машината на времето, където са сгубили в гаража и дори той казва, какво е това, бе, вие луди? И не може сега да става директно като Сара Конърс Кроникъл. Ако всеки си прави в машина на времето, какво е специалното на Skynet и на всичко друго? Пратили един, нали, терминатор назад във времето, те взривили там, след като пратили човека, нали, хората да го спася. Това е някакво обгърнато в мистерия. Няма нужда да се злоупотребява с пътуването на времето. Да. Този филм е филм за пътуване във времето и никога не е бил филм с пътуване във времето. Той е с парадокси и с това е нон-стоп назад-напред, като не ни отърва. Верно, че някои неща не ги разбираме, но все пак залага на преплитане на времевите потоци и на подръчни средства за прехвърляне. Да, бе, разбрахме, тя безумна е наистина и машината там, на времето. До там дрази. Значи, ако филма беше останал 94-та и бяха 84-та, извинявам се, и бяха седяли до, да кажем, до коя година престига те 1000? 9-1 е филма, ама дали е... Няма значение, да си седат вкъщи нещо да правят там и да дадат 5 години по-късно. Ще ще е добре и да се прехвърлят сега 2011, защото Skynet е модерно, всички да сме свързани и бла-бла-бла. И класическото лайно, дето всички вече ни е писнало, нали, взривяването на машината и, нали, рухването на всички. Както и за Jurassic Park, като го казах, опитват се да направят, да ни разкажат преклено много неща. И затова на Jurassic Park го прави добре, там няма много, там има вкарани и в сравнение. Jurassic Свят, не е подходящ. Да, не, аз добре, да, те разбрах, но не сме съгласни. Там по-скоро им се получава. Не е толкова дразнещо, но ако ги избегнете елементи, щеше да е по-хубав филма, докато тук не, дори това да го избегнеш. Аз съм съгласен. Там, този филм работи добре, защото е точно различен заради тия нови неща. Да, някои са се получили по-добре от други, тук обаче нищо не се е получило. Тук си взел всичко, бе, човек. Събрал си те 1000, тук си събрал, не знам си какво. Още един 101 е пратен, когато Сара Коран е малка. Да, те са като такси, смисъл, на майка си. Да. Наляво, надясно, маршрутки, копърки, разиеши. То тук ще капне малко течен метал, ще му съживи един и аз ще... Какви бяха тия глупости? Какви бяха тия глупости? И това Благой се дрази на това нещо. Аз откривам някаква такава смислова аналогия с тройката, където TX имаше нанороботи, с които управляваше други машини. Тук извън кадър обсъдихме, че Весто казва, че според нея той новия Т-1000 не управлява, аз ти взимам думите, но според нея той не управлява стария терминатор, а просто му дава такова, как се казва... Връща му живота. Просто го включи. Не, истина, че ние не знаем какво му прави. Ма ние не знаем. Със сигурност не знаем, ама то най-добре е в този филм, най-добре е като не знаем какво прави. Защото в момента, в който почват много да обясняват и става... Да, ето това е още един голям проблем. Арни обясняваш енциклопедия. Аз имам един въпрос. Да, изведнъж Арни се оказа, че има... За всичко, всичко знаеше. Да, предишни филми не го знаеше, но сега изведнъж теоретично... Досадно знаеш беше. Да. От сорта на ти, примерно, много да, дето се опитаха да се наебат, изведнъж се появява такъв и... Между друго, само дете не започна да обяснява как точно да се мейтват. Да. Беше като Трипил в Империята. Това беше малко в третия тема. Тъмно да стане мейтинга и Трипил. Да. Понеже и от тук Дрино ми ме заплисвате ми с тази тройка. Много ме дразните с тази тройка. Коя е тази тройка? Значи, Терминатор 3? Да, въпреки че Терминатор... Да, Терминатор 3, да. Въпреки че Терминатор 5 Genesis е слаб за Терминатор филм, тройката е скапан. Добре, айде сега ти кажи за кажи теб, защо ти е, да. Защото, така, първо, двата филма нямат нужда от каквито и да е продължения, спин-офи, рип-офи, не знам си какво. Абсолютно съм сега. Още при самата мисъл, че ще го има и го има, се появи този филм. Полудях.
все пак кажа, хубаво, ще го гледам. Дай да видим сега, какво толкова ще ни разкажат към, към тази перфектно завършена, макар че е с отворен край, това, тия двата терминатора. Сега млъкни. И следващия момент, значи с класически сцени от втория филм, да речем, толкова, нали, Благой казва, умишлено е самоироничен, на мен не ми действа така. Значи в момента, в който влиза в гей бар, и не защото е гей бар, и излиза с уния на пудрените очила, и изобщо от Talk to the Hand, целият то фрагмент там 5 минути, дето се тотално, нали... Да, той като гавра с насране, предишните фими, да. Насрали са двойката сцената, една любима моя сцена. И това е така, издразниме супер много. И си казвам, това е, как мога да се подиграш, какви с тия неща, самоирони... А той не ги носи като очила. Сериозно, стига. Сериозно е, напълно е сериозно. Освен това, като изключим една-две сцени, не, като екшен сцени... Не, филмът много добри сцени. Не. Значи, боя между... И TX много ме... TX е супер, бе. TX е супер, но за мен тя е като един модернизиран миксер, разбираш? Тя е най-триизмерния образ в всички терминатори, смисъл. Тя е най-триизмерна... Най-пълнотрудна. Абе, бегаме, не може заради ни увлечи за... Шигува се са, естествено. TX ме дразни, на фона на T-1000 тя е просто един... миксер, който може да, към нея да се плъгват и други, тя да ги включи. Топле Ярни е на фона на T-1000 миксер. Окей, той затова е Терминатор и Терминатор 2, не просто защото е втора част, защото ни представят. Тя имаше просто различни upgrade функции, различни, тя имаше машина, различен тип Терминатор, различни тип неща. Окей, не ми харесва. Тя беше донесла оръжие от бъдещето, което мен... се беше случило до сега. Не ми харесваше тя. Тя е и, чакай, Клиер Дейнс е супер шит, не ме кефи. Преживяваме единствено в Ромео и Джулиета, защото умира. Копеле, какво ли още не е така, ама не искам. Тя не си харесва или образа и начин на... Тя като актриса ме дразни. Значи вас може Едуард Фърлонг Дипшита да не ви харесва, макар че според мен е страхотен Джон Конър. Но е това са ми проблеми за Терминатор 3. Ман, виж сега, те много добре знаят, че ако трябва да правиш Терминатор 3 след първите два филма, се занимаваш с някаква невъзможна мисия. И си казали, предполагам, нали, така го виждам аз, по-добре е да направи нещо, което е самоиронично и не се опитва да прави Кемерън. И да видим какво ще се получи. Според мен на моменти хумор беше много готин, много забавен. Не се взимаше на сериозно, верно е. И на моменти беше малко гавра това с гейбара. Обаче имаше много силни неща и освен това, това е един от най-нехоливудските финали, като финал, като кулминация. Добре, нека... Финал е супер, окей. Okay. Чакай да се кажа, ти ще се обади група. Как разбра, че аз чакам тук? Значи, една от причините хора, които мразат, нали, Терминатор 3 е, както ти спомена, двойката свърша перфектно с отворения край. С бъдещето, което не е сетнато, нали? Всичко може да стане. Да, махаме режисьорската версия. There is no fate, but what we make for ourselves. Така. Тройката плюе на това нещо. За да може да съществува, с този финал, който на ти хареса. Значи, веднъж аз като приема това нещо, че тройката казва, не, съдбата не може да бъде променена. Като го вземе това преусловие, за мен филма работи в това условие. Това, което на мен не ми харесва във филма, спорили сме за това хиляди пъти, както ти имаш нещо, което не ти харесва, това и на мене. На мен не ми харесва, аз Джон Конър съм си го представил като мистичен. Той е лидера на опозицията. Нали? Знам, че Сара Конър го подготвя. Знам, че Кайл Рийс с връщането си, с нейното обучаване и тя с предаването на това знание му дава едно такава предимство, той да стане лидер. Това парадокс. Не ме е дразнил. Но винаги е имало мистичността на лидера, който не сме го виждали в бъдещето, само за малко. Виждаме момчето, нали? Или неродения син. В тройката аз оставам впечатление, че той става лидер на опозицията, на хората, не защото е специален по някакъв начин, дали майка му ще го обучили, а защото бащата на гаджето му работи в Skynet. Разбираш, жена му, това е проблема от вече съдбата е направена. There is no fate в първия филм, а тук съдбата е, че те веднъж се целували в мазето на Майк Крипки, преди да дойде да им развали кочинката, обаче тяхната съдба е да се съберат. Те са от една зодия, може би, не знам. Съдбата им да се съберат и съдбата им да се съберат е, защото той може да стане лидер на хората само единствено, защото баща е. И той това го казва в прав текст. Ами да, това е съдбата да се събереме, защото баща ти е. Аз съм никакъв не съм. Нали, разбирам съмнението. Харесва ми, че въпреки, че знае, нали, че е лидер и че се оправи, той има съмнение в себе си, живее там като някакъв, как се казва, номад ли живее, не знам. Точно има проблеми, не вярва в себе си. Всеки се съмнява в себе си. Това е готино. Но това не ми харесва. Но иначе като екшен, началото
с крана е смазващо просто. Не знам, мене ми е любим екшен епизод. Като изкъсва всичко. За... накрая, с крана накрая и с финала с бомбите. Финала е, е готино, да. Е TX ми харесва. Хореографията между TX и Арни е много добра. Битката на да, да, двамата. Значи... Не, виж, това, което казваш за началото, че... Тия неща не са ми достатъчни. Бъдещето, да... бъдещето не е сетното и така. Нали, това нещо се променя. За да имаш Terminator 3, ти трябва да имаш Judgment Day и Terminator. Т.е. очевидно трябва да се приеме, че не е сетното. Нали? Да. Или по-скоро, че е сетното, ще да се случи. Така че това няма как да не го приеме, защото гледаме Terminator 3 и презумствате, да, че ще видим този конфликт отново. Така, той е задължително условие за застройката. Той е задължително условие за да съществува, който и да е друг Терминатор ever, всъщност. То, реално, това гладни за пари, мръсни продуценти. Именно. Именно. Това ти е, това ти е причината да се появи. Какво? Не твоето, неговото. Аз не съм съгласна, че мен това е едно от нещата, които ми харесват в тройката, е, че въпреки, че аз лично не харесвам смяната и съдбата. Аз предпочитам. Не съм съгласна за проблема за Джон Конър. Според мен няма проблем с това. Това и за мен не. Даже според мен е год, че той по стечение на обстоятелствата се случва всичко, но идеята е, че той не е Хари Потър и не е специален. Не е Джизъс. Да, не е Джизъс. Представяш си Джизъс да стане Джизъс, защото на Мария Магдалена, че... Магдалина или как се произнася, баща е... горе и работи в рая някакъв близък. И, го уредил него. Въпросът е, че по стечение на обстоятелствата се случва всичко, но той, защото има качествата на лидер и ще удържи, остава. Okay, мен това не ме притеснява. Ник Стал беше фан. Че... Ник Стал е супер според мен. Това, че да, става... Макар, това, че изведнъж е... Спокойно мога да каснат Едуард Фърлонг аген. Той си... според мен ще с собствения... Какво? Стига, той не е надежда. Той не е окей. Okay. Той не може той да работи вече. Джънк, напротив, именно. Ама той е actual in rehab junk. Да. Просто, еми, по времето на 2003-та... Според мен ще перфектно да му пасне ролята на... Въпросът е... Американски стори фикс. Да. Не, това е Едуард Фърлонг. Въпросът е това, което исках аз да кажа за тройката, е, че аз не съм съгласна, че единственият начин да има тройка е това, това обръщане и изведнъж No Fate But What We Make отпада не, и е съдба. Въпросът е, че можеше да е отново същата история и щеше да е много по-зле. Е новия филм. А да не забравяме, да, че... това е проблема, че ние имаме, според мен, тройката, която обръща това с нали, съдбата им, има място в подобен франчайз. И едно от малкото неща, които според мен са приятни в петицата, е това, че там има вече сблъсъка между нали, едните... смятат, че съдбата ще е, защото така му тръгва, и хората, тя се притеснява, съдбата, Кайл Рийс идва и се опитва да... Нали, има двете страни, се опитват по някакъв начин да се разберат. Според мен, тройката не е велик филм, но има място в франчайза. Четворката, като филм, който е съвсем различен, в бъдещето нямаме пътуването, за първи път виждаме тази част от историята, също има място. Петицата, като нова линия, можеше да работи. Можеше. Но всъщност не се получи просто. Но, се получи много зле. Така че затова след мен то е най-зле. Затова е най-зле. Връща на първа. Значи след тоя бриф, в този... мен тя не ги бриф, но мисля да закриваме. Да, затваряме. Весто, добре, че поканихме. Това е вярно, че ако бяха направили тройката като повторение, това можеше да се случи. Нали? Вариант е. Само, че така или иначе вече сме гледали два терминатора, които имат почти идентична драматургична структура. Първите два са почти един същи филм. Абсолютно. Да. Просто втория е апгрейднат много. Има твист. Във всеки смисъл. Да. Който може да ти развален. Пак не е твист смисъл. Драматургичната структура е идентична на двата филма. Като Гардиана, като лошия, нали? Като антагониста. Но ако те го бяха повторили, щеше да бъде някакъв тотален провал, примерно ще е Терминатор 5. Така че добре, че не са го направили. Ами не, аз между 5 и 3, не, не, 5 не. И 3. Не. Я си дай подредбата. Една бройка е. Добре. 2-1, 4-5-3, като 5-3. 4 така е в повече от 3. Да, да. Просто защото четвърката... 4-5-3? Какво? Това ли каза? 4-5-3? Да, тройката ти е най-зле. Добре, 4-3-5, 4-5-3, за мен няма никакво значение. Аз се обърках. 3 и 5, те са на последното четвърто място, така да ги сложат. Заедно са. Да си правят компания, защото да видят как не трябва.
Разбираш ли? Четворката, да. Както тя спомена, няма, няма това с деца опитват, нали, да ми мешат старост, нови, не знам си какво. Различни истории се опитват. Да, там има и съгласни сме, нали, коментирали сме за сам working на характера му, че е примерно някакъв what the fuck man. Не, той беше лайкабъл character. Той беше лайкабъл character. Въпросът е, че заради четворката не ме, има, тоест, има по-малко неща, които да ме дразнат там, за да я пускам надолу за това. И някак си не ми нарушава удоволствието и спомените от от първите два филма. Докато 3 и 5. На мен 3 ми е супер. На мен отвергнал, и аз винаги съм бил. Значи, сега гледах, да, гледах го, нали, скоро бях си припомних малко. Факт, имам една идея, по-малко да, оценка ще му дам, но ми е много ентертейнинг да го гледам. Да, кефи ме е здраво. Има уникални неща. Просто... А освен това, примерно четворката, макар да за мен да е, да е по-слаб от 3 и по-добър все пак от 5, има неща вътре, които с удоволствие гледаш отново. Отделни сцени, нали? Целият филм не работи от до, но отделни моменти има, които са яки. Виждаш войната, виждаш този, нали, свят, който ти е Fallout света, нали, Лудия Макс и прочее. Виждаш неща, които са, си очаквал да се плъдат, нали, лагерите с хората, машините. Да. По-старите терминатори. По-старите терминатори, моделите, нали, които са някакви прото, нали, варианти на Арни. И това е много готино и много верно. Супер бяха тия с гумените маски, да. Много ме кефат, да. Старите, черните. И като видяха, че има Т-800 и всички бяха, има Т-800 и се насират, защото има някакъв нов модел, който е човешка кожа и ще стане проблем. Да. Четворката за мен можеше да бъде много, много интересен филм и като го гледах, все едно има отрязани сцени много, но само Уортингтън да изберат герой, който няма отношение към цялата митология. На филмите не работи за мен, въпреки че е някакъв вид терминатор. Идеята, чакай да кажа, ти може да се включи просто. Не, че му даваме, може да каже нещо. Много ми харесва идеята за терминатор, който не знае, че е терминатор преди да бъде активиран по някакъв начин. Тоест, сам Уортингтън не знаеше, че той терминатор ли беше или не беше. Машина, да, имаш някакво сърце. Готина идея, ама все едно терминаторите ги познават, като им слушаш сърцето всеки път. Или ако падне и си ожули коляното, няма ли я видя отдолу метален ендоскелет? Еми, не знам. Ама той не е имал време. Знам. Много яка е тази идея да не знае. И ако го бяха вкарали, значи Джон Конър да го бяха направили по-централен персонаж, да има някаква интеракция по-дълго време, Кайл Рис пак да се мота, ако искаме, или накрая да го виждаме, щеше да е по-добре. Значи за мен е този образ, който е извън сериала. На всичкото отгоре му видяхме предисторията, че е някакъв убиец и там тя е болна от рак и се целува нещо. What the fuck? Не знам. И накрая благодаря ти ни го доведе. Щеше да е готино, че го е довел без да знае, но за мен не работи. Не ми пречи, но визуално е супер. Мен не ми пречи. Пречи ми момента, в който накрая, нали, там сърдечната трансплантация в пустинята. Ама щеше да е яко, ако вземат изкуствено сърце от терминатор, за да работи и да стане машина. Ма според мен това е някаква идея неосъществена и сега се е ползвали с Джон Конър. На мен по-скоро ми харесва, че човек извън франчайза е не само един от основните герои, ми реално е главният герой на филма. И защо? Какъв е това Маркус? Не. Хареса ми, че обръщаш малко перспективата от гледна точка на друг човек, който е в този свят и който се опитва да оцелее в този свят. И който се намесва в основната история на Конър. Много по-различен. Създава един много различен нюанс към историята. Аз не повтарям модела. За това е добре, да не повтарям модела. Добре, съгласявам се. Освен това беше по-скоро лайкабъл кертер. Тогава ние още не знаехме със сигурност той може да играе или не може. Очевидно, че не може много да играе. Но там не дразнеше още толкова. Не е Джай Кортни. Той не може да играе. Да, не може да играе, обаче не дразни. Не, присъствието му беше... Окей. Докато Джай Кортни, сега го споменаваш. Ох, ужас. Джай Кортни. Той има явно характеристиката. В CV-то му пише: бих участвал в епизод 5 на Whatever класически филм има и ще го съсипя. Но не е заради, нали, лично персонално, а ще помогна да го съсипя. Според мен Джай Кортни е злодей в Холмс. Die Hard 5, Терминатор 5. Да. Чакаме сега, ако е... Не, Die Hard 5 е по-зна Терминатор. Окей. Това е... Атрошъс. За мен е еднакво, разбираш, и пикаеш отгоре на целия труд на хората. Той сам си пикае Брус Уилис. Терминатор 5 е малко по-добре, защото си личи, че те не са искали да се изпикаят. В смисъл, полагали са усилия, колкото и да са провалени. Да задържат. Докато петицата на Умира и трудно е... Да, в смисъл, там е с лошо чувство. Джай Кортни може да е... Ако го канат много филми, може да има някакъв талант. Тук не става въпрос за Клеър Денис. Нека да погледнем от гледна точка на това. Много важно, че аз не харесвам Джай Кортни или ти не харесваш Джай Кортни, който от нас. И го смятаме за дърво. Това е да.
За мен, той като актьор, колкото и да е добър, не е подходящ колкото за да образа не. На Кайл Рийс, който ние сме си изградили от първите филми. Да. Включа. Няма го мършавия Майкъл Бин. Кажи, какво е? Според мен, аз Джак Кортни никога няма да го разбера, защо въобще има кариера. Но и аз смятам, че Джак Кортни е колкото и да е зле, във всяко едно отношение, не е той основният проблем, а самия Кайл Рийс е проблемът. Защото всички други герои в този филм, още от трейлерите става ясно, са по някакъв начин вариация по темата. Нещо се е променило в техния живот или тяхното съществуване и те са различни. Той се връща назад във времето и открива съвсем друга Сара Конър. Животът е протегал по съвсем друг начин. Сара Конър, Таргериен, The Mother of Dragons and Other Stuff. Променил, на всички са им се променили, променил се животът, герой се е променил. Кайл Рийс е единствения, в който не е променен, не би трябвал по никакъв начин да е променен, освен абсурдното обяснение, че когато той се прехвърля във времето, да. Се случва нещо и се... спомените... Да, безумно обяснение. Можеше да ги има спомените без обяснението, щеше много по-добре. Щеше той да използва репликата на Майкъл Бин от първи епизод. Аз не ги разбирам. Аз съм войник, нали, какво искате? Ма те всичките бяха свръхинтелигентни. Да бъде някакъв безумната потия. Въпросът е, че той трябва да е Майкъл Бин. Трябва да е като Майкъл Бин. Защото единствената промяна при него е, че той има тези спомени, които знае даже, че не са истински. Искате ли да вържим вас? За кое? Че в шести Терминатор, когато разбереме Skynet, да. Този, как му е името, ти го знаеш. Матсми? На промоционалните Доктор. Материали ние го виждаме като войник. Да. Е, той е някаква осма линия, където е дошъл. Чакайте изненада за продължението. Кайл Рийс се окаже, че той е Терминатор. Не. Като тоя... Аз ти кажа, те са му сложили и сперматозоиди са му сложили, за да мога да зачене. Заклевам се. Това ще има някакъв смисъл, между другото. Може да кара други терминатори и хора с тях. Това колкото е абсурдно да е. Ще обясни защо Кайл Рийс, който трябва да е същия герой, той идва от това ужасно безумно време, случили са му са ужасни неща, той е живял в кълта винаги и пристига и... И какво? И аз доброволствах за това. О, фоста да, защото и чекициите по ти. Може е, проветката, в която са му вградили сперматозоидите, се самосел прегнейтнал се, самонадшибал се. И какво исках да кажа? И затова е такъв вече е по-здрав и така започва. Цялата петиция ти да ми изкаснат. Цялата петиция. Аз не мога да сетя за нещо в петицията, което да не ти ми изкаснат. Само Арнолд Шварценегер е файн, но просто ще да прави. Арни е идеален. Има още двамата. Да, е тогава ще да... Карл Урбан, примерно. О, Боже. Не, сериозно, замисли се. Карл Урбан е супер. Нито един от актьорите там не му се получаваше ефекта за мен. На мен нито един от тях не ми беше believable. Дори любимия на весето... Шон Конър? Не. Джон Конър? Шон Янг. Кларк. Джейсън Кларк. Джейсън Кларк. Точно така. Дори той не ми се получава. Въпреки, че не го харесвам. Докато Джай Кортни и никой нормален човек не мога го харесва, очевидно. Влади го харесва. Защото е бабанка като него. Аз много искам да намеря някой, който го харесва, за да ми каже. Не знае, прави се. Жоро го харесва. Последна простотия извън сцената. Представи си там, когато ги застреля двамата в краката, всъщност е застрелял истинския Кайл Рийс. Да. Защото е бил Терминатор и са го убили, а па новия Т-1000, понеже е много умен и през цялото време сега се прави, за да може да се добере до неродения лот Ева. Защо всеки път казва се новия Т-1000 и в коя година пристига Т-1000? Т-1000 трябва да пристига по-късно, 10 години не, по-късно. Преди малко, новия, сега каза Т-1000 и преди малко каза коя година идва Т-1000. Т-1000 в този филм 50. Идва 84-та. Да, не, вие говорите с 90-та. В момент 50-те години идваше Т-1000. Значи, Робърт Патрик Т-1000 е 90-та година. Не, 91-та. Това е филм е 91-та. Ето, виж колко объркан този филм. На колко години е Джон Конър във втория филм? И ще кажа коя година. Това е проблем, защото... Не, има две... Значи 96-та преди Джъдмънт Дей, 97-та. А изписваше десятка. 97-та? Да, прави сте. 97-ма е самия Judgment Day. Ето тук сега какво пише. Въпросът е, че... Да, не е 91. 90-те, така го кажем. По-скоро не е ясно коя годината. По-скоро и те не знаят. Смисъл. Да, въпрос е, че казваме новия Т-1000 и говоряки за китайца. Да, кореец. Който не е китаец и е разкошен. Въпросът е, че... Neo-look-alike, нали? Не, той е новия Т-1000, защото да, той е новия Т-1000. Ама кога идва той? В този филм идва 84-та. Е, как ще идва 84-та?
84-та Кайори иска да падна и го догони. Иска да обясня. Кой убива родителите на Сара Конор? Не е ясно. Някакъв пак е течен метал. Т-1000 някакъв. Да, някакъв Т-1000. Т-1000, да. Но не е това джапанец, някакъв друг. Пристани! А защо? Ние виждаме ли? Аз това не спомням, аз съм гледал видео. Ние виждаме ли пристигането на Т-1000? Не, има само тая. Не, той чака. А защо през толкова време не ги е гоним? Защо не е хванал? Защото си има мисия. Знае кога къде да се появи. Мен ми хареса тая. Това не пречи. Това ми няма проблем с това. Сколко булшит има в този филм? Еми има булшит яко. Не булшит, ако те кара да мисля. Булшит, който... Ма той ме кара да мисля в 300 посоки за какво? Без да, да може в нерелевантни посоки, които са да си губиш времето да смяташ кой кога е пристигнал, вместо да говорим за герои, за сюжети, за това. Кажи, за кое? Кажи, не, точно това кажи така, за сюжет или за кой герой, само кажи. Еми аз не мога да кажа нищо. За мен този филм е единствената му цел е дайте да направим нещо с такъв край като втория, оптимистичен, горе-долу. И да намешаме лайната, за да може никой да не знае какво става в шеста серия. Ба те са замерили, бе? Според мен, да, затънали са много дълбоко, но до известна степен според мен са се оплели от това, че нали, ние не знаем кой изпраща ПАПС, за да може да имаме следващия, да имаме те първа... Мат Смит, който бил според мен Кайл Рийс го е пратил. Но ето, виж, Елче, това е в подкрепа на твоята теория, човек. Значи всеки следващ епизод усложнява нещата. Идеята е нали, да направиш нещо по-различно, става все по-сложно и по-сложно. Аз сега, като се замисля за някакви такива, всичките стават все по-сложни. Дори двойката е най-по-сложно. Значи, правиш нещо голямо, това правиш. И карибски пирати почва да се появяват образи. Джурасик парк, да, смисъл, да, наистина е по-сложен, но там поне са го направили да работи. Друг голям проблем в петицата. Всяка част от петте ти е много, много различна, има някакво собствено настроение. Първият ти е почти хорър филм. Да. Вторият ти е класически научно фантастичен екшен, а sci-fi екшен. Третият ти е по-скоро самоирония на жанра, независимо ли това ти харесва не. Четвъртият ти е постапокалипсис. Петият е... някакво кой въжи, разбираш, някакъв Франкенштайн, който не мога дори да ходи. Това също много, много лошо влияе. Да. При Jurassic Park, между другото, се продължава. Дори всичките четири са много различни, независимо, че някои са по-добри, други по-лоши. При Терминаторите петия просто беше тотално никаква индивидуалност нямаше филм. И визуална, и като история, и като някакви теми, ако щеш. Добре, единствените положителни елементи тогава в петицата, кои са? И първи половин час си ми е окей, доста окей. Аз бях така почти сигурен, че филма ще се получи в първи половин час. И може би ще има нещо тук. До момента... Имаше атроша секшен, примерно сцената с хеликоптерите. Сцената с хеликоптерите. С терминирането на малайзиеца. Да, той е истината, че е мексиканец. Но в сцената с Т-1000, убиването Т-1000 беше доста яка. Доста яка, добре. Там съм съгласен за това. Мене и Арни ме кефи. Арни просто е роден за тази роля. Но и млад и стар играеш там. Тук е, са... човек, просто си му е лепнала. Ама го няма. Като говори глупости. Как го няма? Но като се усмихва, беше супер. Беше хумористичен, беше комик релиф. Ама той е във втория комик релиф. Не, вярно. Не, чак комик. Във втория копе на Рейби. Не, има 2-3 сцени, които са такива. Само като се взима и се усмиха така. Да, има 2-3 такива момента. А не като копе, тук 5 пъти се озъвя така. Аста ла виста, да бе. Това беше отвратително. Че той като се озъвя и се чува... Е, това е яко. Еми нямаш Джеймс Кемерън да помисли за детайла, разбираш? Мен ми харесва това, мислили, което ти си написала в ревюто. Мислили. Прочетете ревюто в операция кино на Бай Благой. Харесва ми, щеше да стане много яка такава unfunctional family динамика вътре в семейството. Сара Конър, Джон Конър, баща му и Терминатор, който го гледал. И брат му има някакво такова, като да се получи нещо обаче интересно, но не го бяха развили. И там, дето му каза тате, той го отгледал, от малък го е спасил в каналите и 25 години не му е казал... Ема това беше според мен манипулация на персонажа. Нарочно, може да. Да, още пак нали, от таймлайн си така нататък, говоряки за Кайл Рийс, той накрая като се срещна с малкия Кайл Рийс. Булшит останаха да живеят на един и същи таймлайн двамата, а другия, още по-голям булшит е What the fuck, тия двамата така и не се нашибаха, Таргериан да, и имаш проблеми с това ли е проблема? Не, нямаш шибания, нямаш Джон Конър. Чакайте малко, бе, те! No sex, no Джон Конър. Трябва ли да чакам още два филма, за да видя как точно ще избегнат секса? Почти съм сигурна, че между филмите ще е секса. Не, какво липсва секса в филма? Може да се разбрахме, че мога да забременява и без. С пръщи. Thank you.
нали, тръгнахме да казваме нещо, по какво ти е харесало, нещо положително. Аз тръгнах да храня, нали? Ти кажи, имаш ли нещо, де ти е харесало? Ами, да, харесаха ми не половин час, харесаха ми първите десетина минути. Какво още ми хареса? Да, колкото и да бях така отрицателно наточен спрямо южнокореец. А, фак, уличих ли го? Да. Исках да кажа севернокореец, предсаках се. Дън Сяопин, стените с те 1000 Дън Сяопин ми харесаха, въпреки че аз обичам Робърт Патрик и като малък съм пускал течен метал от различни мои отверстия. Това пак ли е правило? Добре. Това също ми хареса и това е. И само ми хареса скелета на този. Да, на Джон Конър. До ендоскелета беше як. Но беше piece of bullshit изобщо регенерирането му. Там така и не стана ясно от какво точно е направено. Някой ти каже, много е сложно и няма да ти го обясняваме. Според мен това е по-добрия вариант. Много е сложно и няма да ти го фона... обясняваме, е прекрасно. В сравнение с това, което аз няма да преживея. Те, не е просто като пътуваш. Ами като пътуваш и видиш нещо важно, че се случва и... Трябва да ти обясня. Е. Аз го видях, понеже не видяхме доктор Ху 6 пъти как му светеше лицето. Това беше чудесен момент. Много е ефтино. Какво ще кажеш? И той ще изчака. После сме сварили какво ми хареса. Защо изчака, не го уби Кайл Рис направо, няма да се върне? Не, това е абсурдно. Има някаква адженда, нали смисъл. Кажи за Арнолд Шварценегер, който става Т-1000 накрая. Той даже не става и Т-1000. Той е абсолютно Т-1000 става. Пада му чипа и няма крака, да. Няма ръце. Не му падна чипа, завъртя му се главата, да. Видя се, че чипа е там. Е там и се потопи. Видях обаче само едната ръка беше, но въпросът е, че беше отрязан до кръста, тъй че и краката се не тия. Беше регенериран изцяло. Според мен беше Т-1000 и мен това и трябваше да влезе и да каже, nice to see you. Иначе е бас тъпия филм. Това е добрият начин да оставят Арни в поредицата. Трябваше да влезе негър и да каже I'll be black. Не, да, за по-откива. Все пак имахме сина на Майлз Дайсън, но можеше да е по-рейшъл диверс. Да, много малко роля му бяха. Много се разказваме. Разсеяхме се. Чакай, да, тя не си е казва. Това е, може би това е показателно. Не, аз мислих да ви какво ми харесва и ми беше много трудно да измисля, защото всъщност имаше доста дребни неща, които ми харесаха. Ама са прекалено, не мога да кажеш, тоя филм не е... чак толкова зле, защото там в някакъв момент нещо дребничко или някой бой или нещо такова. Мен това, което ми се стори доста адекватно, беше Genesis. Това, че тази... Защото аз четах някъде имаше оплаквания от хора, че посланието е, че Фейсбук ще ни съсипе или нещо такова. Да. Което е пълна глупост, нали? Мен ми харесва, че дори когато не се получава добре филмите от поредицата, винаги има някакъв поне опит да е... релевантно, не, да. Не, просто да е продукт това, на времето, което се да. Случва в, нали, така с техниката, както се развива технологията, се опитваме и ние. Skynet не е, нали, малумна или малумен, защото вече трябва да говорим в мъжки род явно. Беше момченце. Вече сме показвам в мъжки род. Оха, ти е да го... Идеята е, че имахме вируси преди, имахме проблем с вирусите, нали, в време, когато имаше някаква паника покрай вируси и подобни неща. Имахме и компютърни. И тя влизаше в интернет чрез модем, което беше супер яко, да. А не Wi-Fi. Имаме всякакви такива неща. Имахме този терминатор или какъвто се води Маркъс, който с спомените му, които, нали, в момента, в който той има човешките спомени, той се смята за човек. Въпроса какво това е, що е. Момент, да. После имаме... Сега имаме... Нормално е, нали, Genesis да... Нормално е Skynet по някакъв начин да се адаптира адекватно да се адаптира, на това, което се случва. Социалната мрежа, ако съществува Skynet, как няма се набута там? Но е адекватно, ако е... И то не беше само социално. 2017 година, ако бяха останали 84-та, щеше да бъде супер филм, според мене. Или до 97-та да бъде. Надяваш се да видиш колкото се може повече неща, които си виждал... Не, не исках да пътувам във времето, както вика Благой да фаша такси. Да. Пристига реално, един Т-800 и 1-on-1 и whatever. Пристига една машинка на времето. Ама ще изпържи, ама трябваше ни чип. Ама... Само веднъж ще работи. Добре, че пратиха, да. Само веднъж ще работи. Но като това си имам пред, че най-якият терминатор от всички възможни филми и сериали е Т-1000 на Робърт Патрик. Да. Като си имам пред, че той е безапелационен най-якият терминатор. Да. Наистина кореецът беше тъмзъв. Съгласна съм. Тъмзъв. Според мен той беше чудесен. Да, да, той... Просто и
и като изпълнение, чисто като визия, то е изключително... преливането през огледалото, аморфната ми там, нали, хореография беше супер. Единството, което аз, нали, го обсъдихме, не ми хареса това, че съживи механичния терминатор, но иначе той беше от попадението на филма. Добре, помните ли във втория филм, като ги свърли Бат Арни през прозореца и се обърна и видя манекена, да, и само го изгледа, а тук Кайл Рис огледа два, и ми няма същия ефект. За какво е това? Там има форшадоинг, има нечовешк. Оная цена е гениална. Аз знам, да. С манекен, това е като минаването през... Чакай само да, само да сложа такова лимит. Спираме да коментираме. Мисля, че му отделихме достатъчно време на петия. На петия. Да се върнем на, нека да, на добрите. Нека сега да си похвалим и да си строкнем хубаво така. Да, аз това казах ви малко. Кажи ми, имате ли... Откъде краде терминатора първия? И принципно аз знам и накрая на филма то си пише... Ама не си пише в началото, ако за Харлан, да, знам, Харлан Елисън. Да, знам. Всъщност, той има, да. Всъщност, да, Харлан Елисън е един малко такъв по-скандалджия, особен тип характер писател, който пише страшно много фантастика. Но той е измислил много неща. Измислил много неща, една от най-добрите серии на Стар Трек е по негов сюжет. И той като гледа Терминатора първия, супер много му си изкеф. Нали, не е някакъв да каже бахи тъпия филм, дай сега тук да вземе някакви пари от Холивуд. Обаче наистина, казва, тук сте използвали някакви елементи от мои, нали, разкази, които някои от тях дори са били вече адаптирани. Интересно е, че Кемерън, сами той признава, че е бил супер много повлиян от фантастиката от 50-те, от 60-те години, като е правил сценария, измислил сценария за първата част. И всъщност той малко и много си признава, нали, че е взимствал доста някакви места. Не се съдят, само стига до някакво извънсъдебно решение, което, нали, означава, да, че малко много са признали инфлуенса на Елисън. Това е за някакъв войник от бъдещето. Те са два разказа. Единият за войник, другия за демона с стъклената ръка. И другото, което е, ние сме оговорили в епизода за роботите, е Westworld на Майкъл Крайтън, където имаш един Арнолд Шварценегер в лицето на Юл Бринър, който е дори в черно, отново, нали, тая, нали, механична упоритост да преследва и да не мога да го спреш и правиш каквото и да е, нали, там с кисина го залива, абсолютно unstoppable. И като ги видиш тия неща и се види Терминатора и си кажеш, вау, нали, това може да има, нали, някакъв потенциал, ако е режисирано добре, може да е пълно плагиатство. Обаче, понеже е Кемерън... А точно това е, винаги стъпваме на... Everything is a remix. Да. Всичко е ремикс. Да. Добре е направено. Mm-hmm. Даже Кемерън плагиатства после от самия себе си за втория Терминатор и пак го прави блестящо. Това не е плагиатство. Да, казвам го с самоцелно му казвам. И първото, и второто, да, не е плагиатство. Това е демонстрация за апгрейд. Това е демонстрация на сила. Ими на сила е и на, и на буквално на такова нацистско превъзходство в технологиите. Кемерън Engineering in the house. Всичко възможно, каквото може да използват, го използват и го правят да създадат, примерно, айде, първо започва с бездната, където там с водното пипало, където след това има... Което е тия Т-1000 предварително. Водно пипало е за мен това. Ето е. Т-1000, защото тя съм... Малко повече уважение. Ма не, това не е извънземно. То не е извънземно, то е водата манипулирана от извънземно. Точно така. И аз така... Ето така ще кажа следващия път. Не водно пипало. О, две, три. Добре. Водата манипулирана от извънземното... От хисет. В скоби водното пипало. Реално след това е апгрейдвано и се вижда още по-добре използвано като технология с Т-1000, като се точи през стъклото на хеликоптера или whatever, откъдето и да преминава през асансьорната. Може движението, на пипалото прави едно такова леко завъртане. Да. Има го едно към едно, абсолютно същото движение в Deep Rising на Стивен Съмърс. Който е доста по-късен филм. Той е взет от ILM са правили ефекти, но да, просто едно към едно го е крадно и ти викаш тук излиза през прозорец. Господин... Аз Deep Rising, аз толкова бях изненаван от този филм. Deep Rising беше guilty pleasure. Такъв някакъв зимови плежър. Добре, айде сега, понеже на мен ми е много... Това е така народ коса, няма светло. Ехо, здравей, ние сме от Skynet. Кога гледахте и колко знаехте за... Колко знаехте за Терминатор... За Терминаторите въобще колко знаехте като филми? И как сте ги гледали? И кога горе-долу? Примерно, бил си на 6, гледал си ги двата един след друг? Или си чел и си гледал? Никакъв спомен нямам кога съм гледал първия филм. Знам, че със сигурност съм го гледал преди втория. Втория съм гледал на кино и в зала едно и... Сигурно това е един от филмите, които съм гледал най-много пъти на кино. Сяхме на първия ред за бъдочетни, защото Леля работеше тогава в Глобус и ходихме и с Лавейко, няма значение. И само чакахме да се появи
камиона, когато идва Бат Арни, и духахме така. Да могат да се раздухат листата. Ми деца, какво така? Кефихме се, знаех го на Исус. И още не знаех английски. И чашката. Не знаех английски, цитирам там 2 billion lives и о. Доколкото разбирам и накрая за order, order you not go, няма ти казвам как го произнасяха, но от you not докопал, некво е такова го казвах като малък. Аз гледах в последователност, да, първи го гледах много, много малък, аз луд фен на хорор филми, естествено. И Терминатор... Не, ти кажи как гледа, три. Да, ще стигна от там, момент, да. На телефон го е гледал. Първият Терминатор си го гледах още в, нали, дори може да е бил на бета макс, Боже Господи. Може. И разбира се, разсипах се от кеф. Втория го гледах като излезе, да, кина, неща, кеф. Третия... Какво си направи? Третия, това е един от двата ми гряха. Аз имам две гледания на скринери. Едното е Терминатор 3, другото е Jurassic Park 3. Това не е скринър както сега, някакъв high quality скринър от Blu-ray, ами в гнусното кино, дето тресе и гледа. Порно. И бях в някакъв интернет клуб, имаше на времето ни матрици. Маската, матрицата. Не, в матрицата бяхме, нали? Бяхме в матрицата. И всяки там авери около мене блъскаха по някакви игри, нали? Аз обаче трябваше да гледам Терминатор 3, защото нямах търпение. После, разбира се, го гледах и на кино. Четворката, вече там петицата, те са ясни, но... Първата най-много ме беше разсипала на времето, защото тя въздейства на много нива. Тя е доста мрачна, хорор, тя е доста хорор, да. Аз като малък не мога да гледам как си бърка. Сега си седа и си гледам. Тогава всеки път си затварях очите, не мога. Да. Аз съм гледала първо двойката. Със сигурност. В смисъл, двойката съм гледала, като сега не знам на колко години съм била, ама била доста отдавна. Защо така се получило? Не знам, защото родителите ми не са ми пуснали първия, не знам. Но според съм гледала двойката със сигурност. Не са имали касетата с хеви метала долу. Те са се върнали назад във време. Не, изпрати се терминатора да ти даде да гледаш първо-втория. Аз не съжалявам, че съм гледала първо-втория, защото когато съм го гледала, главният герой е, или нали, Джон Конър е дете. Да. Аз сега не знам дали съм била на неговите години или по-голяма... По-малка, няма как съм била. Точно но... на неговите години си била. Примерно. Той е на 10 във филма, ти си била на 11. Абе, не знам дали е на 10 във филма, защото в самия филм има разминаване между това. Има дали между... е на 10 или на 13. Между 2 и 3 имало там даже. Да, го... има някакви разминавания. Имам предвид, като как го казват във филма, дали той е на толкова, не е ясно. Да. Това е... В самия филм има проблем. Да. Но иначе аз, да, първо съм гледала втория, който, нали, сега чак на изуст не, ама така съм го знаела, гледала съм го неведнъж. Това е това, аз ви разказвах, че всъщност е голям проблем на трейлера на петицата, че не ти остават никакви... Имам си маникюрчето, си го правям. Не ти оставят място за изненада, нещо такова, по-твисти раути, така. Гледали сме и за Терминатор 2 безумния трейлер, в който буквално ти казват, нали, че Арнолд Шварценегер този път е back for good. И един вича, спасявай, ти си така... Сега, след като сме гледали филмите, сме си, да, окей, но всъщност не е окей. Защо? Защото брат ми идва с две видеокасети, да, в нашето село бях спрели киното и няма кино в известно време, точно в момента, в който примерно излиза Терминатор 2. Не съм гледал Терминатор. Носи ги, че гледаме Терминатор. Тя казвам, fine, нали, whatever that movie is. Пуска първия. Аз съм такъв шокт, нали, как едва се измъкнала, нали, парясницата Сара Конър. Едва са го убили, нали, това животно. Мисъл, супер зоре! Феноменално як филм с всичките му неща, с Fuck You Asshole, с бъркането, с всичко, с крипи главата, нали, механичната глава на Арнолд Шварценегер, нали, безумна. Нали, сега ако го гледаш, си кажеш, бах ти колко устарял това нещо, но обаче пак е яко. И след това започва веднага, буквално, е такова, отиваш, пикаеш, готови сме за втори филм, пускаме втори филм, копене. И изведнъж го виждаш, то пак си кажеш, фак, нали. И в следващия момент се появява някакъв Робърт Патрик и си каже, той не е реплики. Ма, аз съм глупав тогава, не мога да го навържа, нали? Не е Кайл Рийс, предполагам, ама не мога нищо да си измисля. И в момента, в който се сблъскват тия в галерията, с розичките, с помпата, като почнаха се гръмат и то почнаха да се събира обратно и аз бех така, shit, just got real. Нали, естествено на български, по друг начин си го казах. И до последния момент, докато не можеха да го убият, то си викам, то наистина не убиваем. Да, те го правиха му всичко и той пак се събира. Но въпросът е, че ето виж, ти си бил късметлия, това е с Благой, да, това е в подкрепа на теорията на Благой. Според мен е много зле, че издаваха много неща на петицата, но аз, понеже съм в киносемейство, ние имахме списание от къде ли не вкъщи. И знаех, аз бях виждал въобще кадри на как...
постепенно става, нали, морфинга от метал към човек. Бях виждал супер много неща и знаех, че Батар ни е добър. И пак се сцепих по средата. Но аз смятам, че Терминатор 2 работи дори да знаеш абсолютно всичко. Мога да ти кажа накрая как ще го убият и пак ще работи този филм. Смазваш. А този... Според мен щеше да работи, този имам преди пети, според мен щеше да работи една идея, нямаше да работи, но щеше да ми е една идея по-интересна. Самото кино, докато го гледаш, да. Втората част щеше да е по-яка, ако не знаеш, ако не ти е разкрито, а той целият маркетинг беше базиран и тогава върху, той е спойлер, нали? А при петия, независимо дали знаех или не, да, няма как да знам предварително дали това ще... Нямаше да ми работи със сигурност. По-добре. Да, щеш да е по-яко. Не, аз за друг въпрос исках да те питам. Но... Нямаме много време да те питам. Империята отвръща на удара, са като си гледал 1, 2, 3, 4, 5, 6, както ти искаш. Вече няма ти изненада, че е Дарт Вейдър. Но империята ще работи въпреки това като... Да, това казвам, че няма да работи петицата. Независимо дали знам или не знам. Да. Но щеш да е едно... Голям прав смисъл, какво като знаеш, че Дарт Вейдър е... Е, че как бе, това е мейджор плот поинт в историята на киното. Това е момента, в който се разделят времевите линии. Това е то, с такова важност, това събитие, че... Не се разделят, се получава преплитането. Не, има предвид. Нали, има моменти във времето, които са толкова важни, че тогава времето се тръгва по две различни линии. Да, знам, че Терминатор е. На мен това не ми е повлияло толкова, колкото с Терминатор. Окей. Защото пак съм ги гледал в този момент. Бях така, файн, баща, няма проблем. Между другото, за петицата, почти никой не каза нищо хубаво. Ама... За Терминатор връщам на удара, ли? За Терминатор, или за Star Wars Genesis? За петицата Genesis, както иде. И кралство на металния чел. Аз все пак искам да кажа, че аз не съжалявам, че го гледах на кино и смятам, че все пак Терминатор 5. Моето мнение е, че колкото и да не ми хареса, е по-добре да се гледа на кино. Терминатор 6 ще съм там, за да съжаляваш, че си го гледа на кино. Аре, някаква любима сцена, всеки си кажа, ми от всичките, целият франчайз. Ако трябва да имаш по една любима сцена от целият франчайз, коя ще? Еми, аре, аз съм последен. Дрин? Аз ще говоря за Терминатор 2, тъй че бъди преди мен. Само една сцена. Аз имам една много конкретна. Месечките ми харесват, така че. Моята любима сцена е минаването на Техида през... Не е позволено така. Добре, нека дамата за това. Чакай, кажи си. Ще си измислиш друга, има също толкова култови. Бахте. Няма толкова. Ма не пречи да имаме еднакво любими една сцена. Това ми е като сцена такова, като екшен епизод, ще кажа, ще тук Елфа ще получи ортикари, с чемпион крана, който смазва наред всичко. Да. Тоест, значи, чакай малко. Кажи си сцената. Сцената любимото ти е коя? Преминаването на Т-1000 през решетката, където му се закача пистолета. Защото това прави един ефект специален. Не просто минава, сега вижда всичко, а само как минава и цък. Спира и си обръща пистолета. Това е кино, това е класика. Във втория филм има такива, както обсъдихме и с главата. Въобще е чуден. Дори момента, в който Т-1000 вече в леярната, такъв повреден, се хваща, нали, докато ходи, нали, разплякват му се краката и започва да приводи, не може да се контролира. Тогава разбираш, че все пак и когато такъв се хваща за парапета и такъв и ръката му... Тогава разбираме, защото във филма, когато го смазва там и се обръща и му мина едно мене това ме изпълваше с кеф. Ей, до тук, направо се насирах, аз си го превъртах, толкова ме кефши звука. Аз го кажа, че това е всъщност илюстрация на дефекта. Моята любима сцена е от първия и това е като се изправя металния скелет, след като изгаря Арни. Защото това е момента, в който ти не си отдъхваш. То е някакво невероятно преследване, някакви невероятни драми, ужас. В този момент се взривява цистерната, ти си казваш, окей, финални надписи. Нали? Дори за робот. Да, те се прегръщат супер щастливи и ти си казваш, даже ще бъдат заедно. И следващия момент се появява един робот. И зверски много ми беше подействал тази. Това беше супер скери. И беше много яка, защото това е един от тия моменти, в които разбираш, че някои режисьори не се отказват веднага. Не се отдават на най-лесната кулминация. Ами още. Експлоатират това, което са създали и което генерират до крайност. Но това са е клише. А, сега вече да. Но тогава виждаш създаването нещо, което после се превръща в клише. А това ми е, ако говорим за любима сцена, ако говорим за любим екшен епизод, това ми е преследването с камиона и моторетката.
в канала. Във втория. Да, във втория. Добре, не сте педераси, фанта. Съгласна съм. Да. Ти ще кажеш събирането там при Лианата. Сега Весто ще кажеш там. Аз това виста бе, пръскането, чупенето на краката, смазваш. Моите две са неговата сцена и неговия екшен епизод. Да. Което аз осъзнам, че идеята са от двойката, което... Аз не бих казала, че двойката нали, ми е 100 пъти по-любим, примерно, от първия или нещо от сорта, но въобще те хиляда... Само преследването с моторетката и с камиона, нали? Дори и сблъска, в който се появява за пръв път те хиляда във вида си, нали? Това за мен е приключването на епизода, защото това е цял сегмент, екшен сегмент. Да, това е цялото не започваш, нещо. Не започваш там, където аз свърших. До галерия ли? За галерията, където всъщност... Аз никога не започвам там, където ти се свършва. В коридора, където се срещат, ето не, това... Не, това е много яко, да. Ето, примерно това ще изберат, тъй като другите... Те всички са яки. Ама там, изобщо с отварянето, с настъпването на розите, с штрак-штрак, не знам си какво, с Пепси, досадната реклама и пича, който го отнася много сериозно. И сега си саунд дизайна на пистолетчето, дето стреля като не знам си какво. И про... Я пак се наведи така срещу камера. Упс! Нищо не съм разляла. Тая терминатор бутилка. В течния метал, като замръзва, как му се чупи кръка, после да, ръката, как се обръща. И ето това е еквивалента. За нас това е края. И той го поглежда да, това е и... И там някакво е, когато той е такъв се... Той се очудва се. Това ти е същата сцена, като в първата. Абсолютно се. Но е смазващо направено. Абсолютно. Само в Смутаняци 2 е по-як. Вижда ли си как го правят там тези глузи? Ма те... Чакай... Садам Хюсин. Да. Садам Хюсин, да. Въпрос е ефекта на разтапянето върху билярна маса или не знам върху какво се го прави. Да, да. Духа ли са? Не като вас, с машинките си. Не знам какъв точно... Живак ли са използвали? Magic, magic. Като малки викахме живачния терминатор, живачния. И, да, да, живака е течен метал. Няма да сбъркаш. А реално? Живака е метал. Какво е? Това е полиметална сплав, както да. Беше на дублажа на този нашия приятел. Да. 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 И един много друг въпрос ме турмози много и ми искам да разбера какво мислите. Режисьорската версия на Т2 работи ли? И ако да, и ако не, защо? Това заради финала ли? Да, защото аз имам проблем само с... това е третата версия, защото има режисьор... Да, и не се изрих правилно, нали, финалната, която ти е с Майкъл Джексън, това не ми работи. И не ми работи само финала. Иначе всичко останало, билдъп е супер, там като сканираш стаята, да, супер е. Повредата му, нали, и ваденето от чипа. Това се страхува. Това си го има в екстендеда и си свършва с магистралата. Да. Това е супер. Това е супер. Но има една допълнителна сцена, още 5 минути, където е... Да, с където стои си на... Да. Пак на диктофон и такова. Това е супер. Кайл Рийс е яко, че се появява. Да, Кайл Рийс е супер в това и много работа. И това всички, дето ги споменахме, да залепваше терминатор. Да, да, всичко това. Единствено финала. С кучето, всякакви... Да, финал е шит. Значи избираме режисьорската беста при финала. А гледали ли сте Battle Beyond? Да, съм гледал. Battle... Така сте едно милион, 1 милион. Е... А той е 3D екстраваганза. Чакай, там не участва ли пак Робърт Патрик? Всичките участват. Дето... Да, той е накрая... Дето... С... Той е 3D ефект. Да, ние не сме го гледали тук в България. Аз съм гледал само мейкинг. Аз съм гледал в тубата. Да, и аз мейкинг, да. Ти искаш нещо финално да кажеш? Ми не се сещам какво. Освен no ходете на кино. Да, ходете. За мен е No Fate, между другото. Това със съдбата... Не, смятам, че Skynet просто се опитва да ни подлъже, но всъщност е No Fate. Всички сме единодушни, нали, курс за съдбата. No Fate. Нали живеем в детерминиран свят. Да, бе, дай. Тъй, че да, бе, не няма харес, свободна не воля. Не ни харесва. Факет, затова искаме в филмите да няма. Mm-hmm. Благодаря на участниците в поредния епизод на Inglourious Guns. Надявам се да сте се забавлявали и... Не ви казваме, не гледайте еди какво си, просто гледайте всичко и бъдете с така, изградете си нормално мнение. Нали. Харесвайте първите два повече, това е някакво да си говорим. Терминатор 1 и Терминатор 2 са безсмъртни, другите са пълнеш. Бъдете с нас и следващия път, Inglourious Guns, на някаква друга тема. За съжаление, Руста Сара Конър няма да има, а тия двамата бастони най-вероятно пак ще са тук. Така че, чао!